За да спазим обичая и традицията и за здраве. А какъв е обичая? Обичая е да станем преди изгрев, да наберем по роса билки, 77 броя и половина, и да се разходим, да съберем положителна енергия. Защо точно на Еньов ден преди 7 сутринта? Тогава са най-силни, тогава са най-лековити и мисля, че това е най-дългия ден от годината. Какво имате в ръце? Жълт кантарион, бял равнец, маргарита. Най-силно и най-лековити са билките, когато още росата не се е вдигнала, т.е. трябва слънчето да изгрее.